към този час, защото още се работят проби, са установени 11 положителни. Всъщност стават 105 вече положителните. Две проби положителни има от Смолян, две от Пловдив, това е нови елемент, и 7 от София. Иначе знаете ситуацията, 226 000 са случаите в света. Така. Смолян са контактни лица на този, който е установен. В Стара Загора лабораторията са потвърдени случаите от Пловдив. Единият лежи в инфекциозна клиника, другият е приходящ и ще бъде уведомен и издирен. В София са 7 лица. 7 лица, от които единият е свързан с Банско. Прибрал се преди 4 дни от Банско.